Създадена е организация и координация между всички национални институции, имащи отношение към проблема. Министерството на вътрешните работи поддържа постоянен обмен на информация във връзка с трафика на отпадъци с компетентните партньорски служби в Италия, каза Младен Маринов. Той очаква бързи и ефективни резултати в работата по пресичане на незаконни трафик и съхранение на отпадъци. Във връзка с сигнал за нерегламентирана площадка за съхранение и третиране на отпадъци в индустриалната зона на град Плевен, на 19 декември 2019 година е извършена проверка от компетентните органи на МВР съвместно с Регионалната инспекция по околна среда и води Плевен. На 30 декември 2019 година е извършена нова проверка, в която допълнително се включват Териториална дирекция национална сигурност Плевен и прокурори от окръжна и районна прокуратура Плевен. Предприети са и съответните мерки за гарантиране на живота и здравето на жителите на град Плевен, въпреки че и до този момент няма данни за опасност по отношение на хората. Министър Маринов съобщи, че Министерството на вътрешните работи и прокуратурата непрекъснато получават обаждания на горещия телефон, разкрит за сигнали срещу организираната престъпна група, ръководена от обвиняемия бизнесмен Васил Бошков. Непрекъснато звънят хора, каза вътрешният министър, но отказа да разкрие тяхната самоличност. Не бива да ви казвам. Това са сигнали, все пак хората, които се обаждат, трябва да запазим тяхната самоличност. Всеки, който притежава информация, съотносима към разкриването на престъпната дейност, може да подаде сигнал на телефони 02-982-8998 и 02-982-8590. Анонимността на всички е гарантирана, увери министър Маринов, който участва в церемонията Пожарникар на годината в Националния дворец на културата.